Да, абсолютно, само да му видно, да виж, това повече от това няма. Утре кога ще ходиш? Ще стане вече. Още по-рано. Правят по-дискът. Те по-добра оферта от тази няма да намерят, така че според мен банкови гаранции, ти както ми го обясняваш, това за мен направо аз го повярвам, разбираш ти. Това, да. Чува ти чак. Не. Не. Не, просто тъй като я побреши в там една фирма, къде беше, където се годихме в това село, пак нали има, да, но те са различни причини. Да, те също, така че аз това ще... Да. Да. Дамян мина и каза, вика, пратиха ми, нали като отишъл в тази фирма, тя се казва DXC, фирмата. Тя е световна. Не бе, тя е, щом е спонсор на Manchester United, значи и тя е официален спонсор, да. Не бе, те са само IT support на сървъри, на такива DevOps, е такова, и то отива някакъв джуниор, вика човек, пратиха ми стол, до наша теца, нямат офис, само home office. За home office му пратиха стол за 1000 лева, вика човек, ако намерих в пресите, за какво става въпрос. Вика парите са нищо общо, вика по 10, вика после сравнение, а той е джуниор, и вика, не мога да си представиш, вика, за какво става въпрос. Обаче, вика, единственото кофти, викам, добре, то не може да е само хубаво. Вика, единственото кофти е, че имаш и нощни смени, особено новите, вика, са само нощни смени, особено. Защото е... Да, абсолютно. Вика, първи 6 месеца, докато си в света не природ, вика, ти е само нощни смени. Човек, аз
място видях, той беше като призрак такъв, защото нали, като има две деца и вика, аз следващата бачкам през един съм децата, нали, защото темата бъде така или иначе. И беше като, значи нищо общо с придема, направо те едно не е спал от различни такъв. Вика, карам го на автопилот. Абсолютно, да. И викам, добре, какво правиш? Вика, нищо, поддържаме сървъри, вика, Windows сървъри, вика, ги поддържам, вика, аз хем съм junior и съм second level, да, second level support. И вика, то си има там на мен. Викам, добре, как така? Той вика, всичко, което поддържаме е on-premise. Викам, как го поддържаш? Ми вика, то си има човек, който е on-premise. Вика, аз съм second level след него, който е. Да, нещо е такова. Значи, то си има един, който ги поддържа, викам, ти какво правиш, да ти кажа, честно, нищо, вика, не правя, вика, то само скатавка, вика, и... Вика, то аз не мога повярвам, като е само скатавка и такова, обаче вика пък за сметка на това, примерно около 8 часа тия нощната, вика, ако се спиш, вика един път като тафана, нали, ако си not responding, вика, не първият път ти е преупреждение, такова, втория път ще е направо край, вика, няма такива... Да. Абсолютно. Да. Да, вика, не е като, нали, в старото, ако нещо такова нали, да се карате. Там се карат, там, вика, първия път, вика, само имаш официално преупреждение. Такова втория път, да, няма такива, сега тук, нали, да се ходиш на вени глави, вика, няма такива работи. Там, нали. И вика, аз трябва да стоя може би. И стоя 8 часа и се чуда какво да правя. Вика, защото вика, трябва да съм такъв, нали, да е в... Не може да... Не, той трябва... Абсолютно трябва да е в... Той това вика, аз трябва да съм в пълно съзнание и да съм такъв ready to go, нали, да съм направил да... Не, да съм онлайн и като ми пишат и да... Да, не. Аз викам, ако не стане нещо, той викам, то си има търтлева, вика, аз каквото мога там, нали, в моите правомощи и това, пробвам всичките, да, и вика, след това го ескалирам отгоре и да се оправя. Викам, време не можеш да ескалираш, мисъл, да не се занимаваш, директно, вика, не става, защото вика, това ти има си определени отговорности и права, до където можеш. И ако не си проверил няколко нещата, вика, защото нали, аз викам, докато е съставка, нещо ти може директно само да го форвардниш. Викам, като тукашният търговски директор, не? Той само форвардва и мене нищо не прави на практика. Той е там, той е ясно, какво можеш и какво не можеш и това си да да. Точно. Да, точно. Защото абсолютно абсолютно и такъв вика, много документация човек. Вика, аз работа, вика, върша работа за 5 минути. Вика, пише сигурно един час описание, нали, на, вика, партии. Абсолютно. Той вика за 5 минути работа, описва, вика, откъде, какво е такова, вика, писане, вика, майка си бал. Да. Еми не, не, защото той без това няма време за това, ако почне така да го прави и